Знаете ли, че това са най-вкусните битки с сирене и кашкавал, които може да опитате в къщи, но преди това трябва да ги приготвите. Спомняте ли си пазара, който споделих с вас, когато напазарувах всичко необходимо от магазина на Нашенско в Пловдив? Ами време е да вкарам в употреба всички покупки от магазина. Започвам с умесването на тестото. Точните пропорции ще намерите в описанието на видеото. Рецепта има и в сайта домашнивкусотии.com. Умесвам си меко еластично тесто, като на етапи си добавям разтопено масло. След като тестото е готово, го оставям да си почине за 2 часа. Когато това време започне да изтича, настъргвам кашкавал и намачквам сиренце с една виличка. Готовите продукти са на разположение. Разточвам тестото на голяма платка, която намазвам отново с масло, поръсвам с сирене и с кашкавал и навивам на руло, което нарязвам по този начин на охлювчета и подреждам в тавичка. Разбивам едно яйце с прясно мляко, фермерско прясно мляко. Оставям да втасат, намазвам, изпичам и поднасям с розов домат от пазара. А сега кажете дали ви харесва, пробвайте и споделете отзиви с мен, ще очаквам с нетърпение.